за приятелите покана. Идеята ни е, ние започнахме преди около година и половина, две, 10-та година, не си спомням кой месец, септември. Започнахме един проект, Политика Днеп, по който работим до този момент и най-общо казано следим, като в това няма конкретен политически контекст, управляващо мнозинство в момента, просто момента хронологически беше тогава 10-та година, следим обещанията на политическите сили и на политическите личности в България. Най-вече тези, които са свързани с изпълнителната власт, т.е. имат ресурса, освен че могат да обещаят нещо, имат и ресурса да изпълнят своето обещание. Част от това, което проследяваме, освен обещанията, са и становищата. Някакви политически изявления, с които да речем дадения политик или дадената политическа сила се обръща към избирателите, към електората, към българските граждани. И в тази връзка се обърнахме и с молба за такава среща, на която да ви зададем няколко въпроса, свързани с вашата конкретна дейност. Да, добре. Да започнем първо с вашата институция. Министър по усвояването на евросредствата. По управление на евросредствата, да. В Източна Европа няма втори такъв министър. Знам, че в Румъния имаха идея да правят такова министерство, не знам дали го направиха. В другите източно европейски държави има агенции, които се занимават с това нещо. Сега, когато беше създаден вашия пост, господин Борисов, премиерът каза, че има необходим човек, който ежедневно да следи и общините, и министерствата. В какво състои дейността на министъра и как точно следи общините и министерствата? Отговарям за Централното координационно звено, което се състои от три дирекции в администрацията на Министерски съвет, които осъществяват стратегически мониторинг на изпълнението на всички финансови инструменти. Всички финансови инструменти, грубо казвам, са 7-те оперативни програми и програма за развитие на селските райони и рибарската програма. Също така съм ръководител на управляващия орган на оперативна програма Техническа помощ, една от оперативните програми, т.е. пряко отговарям за нея. Задачите ни, освен следене, когато е необходимо намеса в текущите процеси на ползване на средствата, са свързани и с подготовката в следващия програмен период. Имаме определени правомощия, свързани с пряка работа с Европейската комисия, участие в формални, неформални групи, срещи на министрите, съвети. Работя с малък екип, може би около 70 човека, напълно мобилизиран да изпълнява тези цели и задачи, които има. Сега, дали въпросът е само да следим или да помагаме и на общините, и на министерствата, защото правим второто по конкретни проблеми, така наречените хоризонтални проблеми, които са свързани не само с една оперативна програма и не само с един управляващ орган. Идентифицираме подобни проблеми, решаваме ги по различни начини, както с нормотворчество, инициираме промени, нови постановления на Министерски съвет, законодателни промени. Рядко, но когато е необходимо се случва, пряко да интервенираме върху някой конкретен проект или някоя мярка или някоя операция в дадена оперативна програма, когато там ситуацията изисква подобна намеса. Рядко, но и това се случва. В минали периоди се е налагало да оказваме такова съдействие в, примерно, оперативна програма Транспорт. Правили сме го и в програма за развитие на селските райони, но това не е основната част от работата ни. Това е стратегическото управление на процесите. Добре. Вие давахте сериозна заявка за ангажимент към електронното правителство. Изключително, тук имате едно изказване пред BTV, че един проект има поне 7-8 кг хартия, които трябва да се ползват, за да се кандидатства по него. Първо искам да ви питам, вие въведахте вече това електронно кандидатстване, какъв е ефектът от него, какъв процент от проектите вече се кандидатстват от тях по електронен начин? И второ, когато ние търсихме информация за вашата дейност, не открихме сайт, който е посветен лично на вас. Има един сайт, Томислав Тончев Инфо, за който много големи хвалби прочетохме, но той не работи в момента. Къде започнем с първия въпрос? Дали има проекти по 7 или 8 кг, със сигурност има и такива. Разбира се, има проекти по 120-140. На мен лично ми се е налагало предишно му обитие да подава един проект, който тежеше 240 кг. С
Става дума за проект, който съдържа ужасно много анекси с техническа документация, която разпечатана в хартия вид, няма как да не формира на подобно тегло. Вярно е, че не само заради да намалим обема хартията, за да направим процесите по-бързи, между другото, освен по-бързи, по-ясни, по-проследими, по-контролируеми, по-прозрачни. Още миналата година въведохме възможността за кандидатстване по електронен път, плюс възможността за отчитане по електронен път, доколкото само кандидатстването по електронен път е някаква половинчата мярка. До сега в тази инициатива, това е също с едно софтуерно приложение или надграждане на системата ИСУН, за която всички са чували. Това е централната регистрационна и контролна система. В нея има абсолютно всички договори, плащания, проверки, всички бенефициенти, всички поддоставчици. Това е едно надграждане на тази система. До момента в нея, в модула за електронно кандидатстване, са се включили оперативна програма техническа помощ, човешки ресурси и регионално развитие. Все още очаквам, мисля, че конкурентоспособност е програмата, която трябва да отвори схема, която позволява кандидатстване по електронен път. В момента не мога да ви цитирам точна статистика какъв процент от проектите са постъпили по електронен път, макар че вчера колегите от Министерство на образованието ме информираха, че при последната схема при тях по оперативна програма човешки ресурси са постъпили 68 проекта по електронен път, което е окуражаващо. Какъв е ефекта? Рано се каже, със сигурност имаме стотици килограми спестена хартия, което сигурно означава, че сме спасили поне една малка количка. Със сигурност имаме по-малко разходи за бензин. Със сигурност имаме една част от проектите вече са със съвършена електронна следа. Може да се види кой кога ги е подал и какво се случва с тях оттам нататък. А иначе достоинствата на системата тепърво ще се разгръщат в бъдещето. Тя има големи предимства спрямо традиционния модел на кандидатстване. Не трябва да разпечаташ проекта, да го пакетираш, след това да отидеш да го представиш някъде. Ако, примерно, крайният срок е утре в 4 часа, аз мога да приключа работата си теоретично, не че насърчава някой да го прави, в 2:30 през нощта и да подам проекта, нямайки повече грижи. Целта дългосрочната е следващия програмен период, огромната част от проектите да се подават по електронен път. Крайна сметка, разхода за това е минимален, става дума за един електронен подпис у бенефициента. Оттам нататък всичко са само икономии и за едната, и за другата страна. Има подобна инициатива на европейско ниво, казва се Clearing House. Ние мислим така да се включим и поради вътрешната си убеденост да участваме пълноценно в нея. Колкото до това какво е присъствието ми персонално и като министър, и като ведомство в интернет, най-пълноценна и пълнокръвна информация за процесите, свързани с европейските пари в България, може да намерите на eufunds.bg. Това е информационният портал, свързан с европейските пари. Там има много информация не само за това, което правим, не само за това, което правя. Там има много информация за всяка от оперативните програми, има отворени конкурси, има редица методически документи, свързани с този програмен период. Има цялата нормативна база, която регулира процесите. И това, което е изключително важно, съвсем наскоро създадохме специална секция, свързана с следващия програмен период. Там има европейски, български документи, документи, които могат да бъдат повод за обсъждане и коментари от всички посещаващи страницата. Иначе персоналният ми сайт е tomislavnonchev.info. Той беше създаден, когато станах кмет. Полагах системни усилия, всяка седмица да отделям поне по 2 часа, да отговарям на граждани вътре и да пиша. В настоящия си вид той е с изчерпана функционалност, доколкото е корен за друга моя роля. В момента се подготвя нов сайт, който е пригоден така до голяма степен да изпълнява една друга функционалност, най-малкото наистина не мога да обещая, че всяка седмица обязателно ще мога да отделям по 2 часа лично да пиша вътре. И плановете ни са, без в това да има елемент на шега, да е готов за 1 април. Добре, чудесно. Ако освен това, само да допълня, освен това, макар и рядко, публикувам в профила си в Facebook и в Twitter персонални, понякога политически съобщения. Да, аз следа вашия, мисля, че съм приятели във Фейсбук. Аз ще се върна пак отново на темата за усвояването на еврофондовете.
тъй като темата е изключително сложна и предполагам, че само малцина наистина компетентни професионалисти в областта разбират изцяло, аз имам два въпроса. В едно свое телевизионно изявление премиера спомена, че трябва да бъде изготвен правилник за контрол. Правилник с неща, които не трябва да се правят. Нека го кажа условно, от мое име условно, забранителен списък на неща, които не трябва да се правят при усвояване на еврофондовете. Това са двата ми въпроса, на които ще ви бъда благодарен, ако може да говорите в момента. Какво точно означава, да разберат нали, гражданите, какво точно означава усвояване на еврофондовете, кои са критериите за изчисляване на това усвояване, на каква база се изчисляват, годишна, някакъв друг период от време и дали е готов този списък с забрани за кметовете и за всички, които са свързани с процеса на усвояване на тези еврофондове. Дали изобщо има такава тенденция да бъде направен такъв списък? Е, започна с този въпрос. Той се коментира на една среща на Националното сдружение на общините в есента на 2009 година, ако ме не лъжа паметта. Когато изобщо се коментираше темата с нерадостното състояние на нивото злоупотреби, включително и ИСПА проекти и така нататък, тогава излязоха първите ангажименти за връщане на пари от страна на България по отношение на Европейската комисия заради процедури с директно договаряне по ИСПА по няколко проекта. И оттам влезе в оборот темата за подобен наръчник. Аз лично не знам подобен наръчник да издавам и подвързвам, но ако търсите кой е документа, който дава някакъв подобен ориентир, това е методиката за финансови корекции, която беше приета през 2010 година. Това беше едно от първите неща, които направих с екипа ми. Всъщност методиката дава ориентир за всички контролни органи, за одитния орган, за управляващите органи, при какъв вид нарушение, каква финансова корекция трябва да се налага. Самата методика, както и приложенията към нея, са най-ясният ориентир. Ако даден ръководител, кмет, например, извърши дадено нарушение, какво ще се случи от там нататък? Има даже едно приложение в табличен вид, изредени са всички случаи в първа колона, във втора колона, има размера на финансовата корекция. Искам да кажа, че след въвеждането на тая методика, след болезнения процес по прилагането и налагането на корекции, ефектът е абсолютно безспорен. Абсолютно безспорен ефект. Процентът грешки в България в момента е значително по-нисък от средноевропейския. Ако средноевропейския принос се движи около 5%, да помним само, че така наречения прак на същественост е 2%, повечето оперативни програми в България имат процент грешки под 1%, което до голяма степен се дължи на тези решителни действия по прилагането на методиката. Само да отбележа още един важен нюанс, който не бива да се подценява. Когато бъде наложена финансова корекция на някой, който изпълнява проект, най-хубавото е, че има някакъв елемент на наказване, той е понякога много сериозен, ако корекцията е голяма, но България не губи тези пари. Те се връщат обратно в оперативната програма и могат да бъдат разпределени наново, т.е. парите не се връщат в Брюксел, както се случва, ако има едно нарушение тук, което е скрито, покрито, замазано. Ако бъде открито от контролните органи на комисията, тогава хипотезата е друга. Сега, изключително любопитния вълнуващ въпрос за степента на усвояване на средствата. Истината е, че това е една изключително сложна система и са необходими и усилия да бъде преведена на малко по-човешки или достъпен език. Най-малкото има поне 7 или 8 възможни индикатора, с които може да мерим усвояването на средствата. Първото е темпа на договаряне, т.е. какъв процент от цялата сума, която е алокирана или на разположение, имаме сключени договори по различните оперативни програми. Това е първият критерий. Вторият критерий е каква част от парите ние сме успели реално да платим на бенефициентите, които изпълняват проекти. Като ако трябва да бъдем честни, тук има няколко възможни варианти за измерване на сумата. Третия много важен критерий е какъв е обема на верифицираните разходи, т.е. които са признати от управляващите органи. Четвъртия критерий е какъв е размера на сертифицираните разходи, т.е. които са минали през сертифициращия орган и са подадени за възстановяване от Европейската комисия. Още един критерий е какъв е процента на реимбурсираните пари, т.е. които са възстановени обратно от Европейската комисия.
тая сложна система има още няколко по-варианта. В България мерим процента от средства за целия програмен период. В някои държави го мерят на под периоди, което би могло да доведе до изкривяване на цифрите. Ние го мерим от началото, от 1 януари 2007 до края на програмния период. Не го смятаме на под периоди. Има и други възможни системи за мерене, където се смята на база така наречената линия на смъртта, опасността от отпадане на и попадане в automatical decommitment или автоматично освобождаване на средствата. Надявам се това повече да ви е разяснило ситуацията, доколкото да ви е объркало. Но тук мерим по два основни индикатора. От началото на програмния период до момента каква част от средствата са договорени и на второ място каква част от общия обем средства, не от тези, които са договорени, са платени. Това е системата, това е, бих казал, най-илюстративното и до голяма степен най-реалистичното измерване. Да, защото аз четах едни новини. Първо става дума за това, че плащанията в размер на 3 милиарда лева или 20% от целия евроресурс е реална цел. Има реален шанс за да бъде постижима цел. Благодаря. Това е до края на 2011. Да. Така. След това говорим за към момента страната е успяла да разплати по проекти по оперативните програми около 2,4 милиарда лева, което е 16% от Европейския съюз. Това е към 5 октомври 2011. И казвате на 29 ноември 2011, България е подала за реимбурсиране, сертифициране и разходи в размер на близо 400 милиона евро. Аз признавам, че се обърках в тези цифри, в тези проценти. Но не мога да разбера, тук говорим за 20% и за 16%, а вие казвате, че с което теоретично и практически не съществува възможност България през 2011 година да загуби дори 1 евроцент. Как е възможно това да говорим за 20-16%, пък да не загубим нито 1 евроцент? В смисъл, тези средства, които не сме усвоили, те остават за по-нататък? Или факт, преди което преди малко говорихме, че няма никакъв шанс да загубим нищо при никаква ситуация? Така. Позволете ми да изразходим 2 минути, за да направя едно такава ограничително упражнение. Програмният период започва на 1 януари 2007 година и това е срокът, от който всички разходи, направени от България, които са по правилата, са допустими. Програмният период приключва на 31 декември 2013 година като краен срок за договаряне. Крайният срок за плащане е 2 години напред във времето, т.е. той приключва 2015 година. Това е обща рамка. Ние обаче нямаме възможност да договорим, примерно теоретично, всички средства на края на 2013, защото тогава е крайния срок, и да разплатим всички средства на края на 2015. Защото има и такива вътрешни прагове във времето. Това е така нареченото правило N плюс 2, N плюс 3. Това са годишни таргети или цели за всяка от годините, които ако не бъдат достигнати, като минимум, тези средства се освобождават или страната не може да ги ползва, нищо, че не е дошъл края на програмния период. Това гарантира един устойчив темп във времето на използване на средствата. България, горе-долу, как се движи в годините, 2007 мисля, че няма никакви договори, никакви плащания. Може би първите договори са през 2008 година. При всички случаи към средата на 2009 година имаме плащания от порядъка на около процент, може би 0,9 или 1%. Приключваме 2010, ако ме не лъже пъбета, с плащания от 1,5 милиарда, грубо, което е 10%. Целта, която беше поставена за края на 2011 година, е близо 3 милиарда или плащане от порядъка на 20%. Тя цел не е само политическа, тя се мери по още няколко индикатора. Това е това, което е заложено в системата LOTAR или това, което е заложено в прогнозите на Национален фонд. Тази цел до голяма степен, не напълно, беше постигната, доколкото като процент приключихме с около 19% календарната година. 11. Да, точно така. С около 19% и плащания около 3 милиарда. Истината е, че за да бъдат точно 20%, трябваше да бъдат 3 милиарда и може би 150 или 200 милиона. В
някаква или в огромна степен тази цел е постигната. Сега по отношение на целите за 2012 година имаме готова лотер прогноза, имаме заложени параметри в националния бюджет. Те не се правят, като някой провокира политическата си фантазия, те се правят на един детайлен анализ за колко пари имаме сключени договори. Защото всъщност сключените договори и темпа на изпълнение показват в рамките на тези сключени договори какво реално може да се плати в съответния референтен период, примерно говоря за 2012 година. И анализа ни показва, че е абсолютно реалистично да повторим това, което сме правили вече две години поред, т.е. да удвояваме резултата спрямо целия предишен период. С което на практика навлизаме в темата на следващия ни въпрос. Предвижданията вашите лично в едно предаване по Нова и на премиера са варират между 35 и 50% прогнозно, пожелателно от страна на премиера на Република България до края на 2012 година. Бихте ли могли да се ангажирате, това е първият ми въпрос, с конкретна прогноза между тези 35 и 50% и пак с някакъв допуск от 1-2%, който според мен е пълно приемлив. И вторият въпрос е, включително и вие, а и господин премиера също, говорят за едни прогнози от 98% за усвояване, като вие ги прехвърляте тези 98% към 2015 година. Нали, който е вече втория бюджет, следващия бюджетен период за Европейския съюз. Не, 2015 е края на отчитането на този програмен период. 2015 година, въпреки че започна... Това беше въпросът ми. Дали това означава, че е заявка политическа за втори мандат управленски или това нещо засяга конкретния сега 9-13 година период? Тоест прогнозите, ще го въобще отново, прогнозите за 11 година, прогнозите за 12, ако имате такива, не прогнозите, извинете, прогнозите за 12 година и прогнозите тези 98% как се вписва точно в сегашния управленски мандат на управляващото мнозинство. Така, както казах преди малко, плановете за 2012 година действително сочат един обем на разплатени средства, може би 40% към края на календарната година. Напълно е възможно това да има доза условност, доколкото едно плащане, примерно по оперативната програма транспорт, което е подранило с 2 седмици, случило се по-бързо, процедирано е по-бързо и плащането е за 90 или за 150 милиона, защото по тази програма има и такива плащания, може да промени тази цифра. Ако плащането бъде забавено с 2 седмици и стане в началото на 2013 година, би могла да бъде по-малка. Но ако към момента имаме над 3 милиарда платено, целта, грубо казано, е към края на 2012 година тази сума да е 6 милиарда лева, което е грубо около 40%. Добре, аз имам два въпроса. Първият въпрос, премиерът казва, че за следващия програмен период на Европейския съюз 2014-2020 година България се бори за 14 милиарда евро, но сега ни се дават 8 милиарда евро. Надявам се с много работа да ги убедим, че тези пари ни трябват и да получим повече. Така, тази година ще се обсъжда бюджета на Европейския съюз, доколкото разбирам. Да разбирам ли, че това са реалните цифри? Тоест, за момента България е определена да получи тези 8 милиарда евро, ще получим ли тези 14 милиарда, за които говори премиера, и ако нещо между тези две цифри ще получим вашата лична оценка, колко ще е? И още един въпрос, който е свързан с това. Пак предложение на премиера Борисов, държавите отличници с дефицит до 3% да получат бонус по 1 милиард евро допълнително. Какво е механизма да стане това, те реално да го получат? Добре, хайде да започнем от първи въпрос. Не би да се представите преговорите за следващия програмен период, където сядат представителите на Европейската комисия и министрите, които имат такива отговорности като мен, идват един след друг и започват да се пазарят кой колко пари да получи. Нещата не се случват по този начин. Прави се обща рамка, правят се дори формули, по които се изчисляват средствата, които дадена държава трябва да плати в бюджета, респективно ще има възможност да получи. И тук това, което България би получила специално в сферата на кохезионната политика, там където са оперативните програми, зависи от така наречения праг. В момента предложението за следващия програмен период е прагът да е 2,5% прогнозен брутен вътрешен продукт за съответния период, т.е. 2014-2020 година. В интерес на истината, прагът не е най-важният детайл, защото има куп
важни въпроси, свързани с самите механизми на разпределение на средствата, но няма да ги засягаме в момента, не това е най-интересният въпрос. Към момента, като ситуацията е динамична, защото има страни, които имат предложение прага да е по-нисък, това е напълно нормално, може да се го представите, особено така наречените нетни донори, тия, които по-скоро допринасят за бюджета на Европейския съюз, получават по-малко. Има държави, първите 10 от Източна Европа, които настояват прага да бъде увеличен, да бъде примерно над 3%. Но ако се запази първоначалното предложение 2,5% брутен вътрешен продукт, това означава по най-последни изчисления 17,1 милиарда лева по линия на кохезионната политика без национално съфинансиране и поне още 6 милиарда. Поне още 6 милиарда, това е наистина най-драстичният минимум. Вероятно 6,3 или 6,5, ако бъдем по-реалистични, от обща селскостопанска политика или програма за развитие на селските райони. Първата цифра, която споменах, е без националното съфинансиране. Ако се добави националното съфинансиране, тя би следвало да изглежда около 20, може би 20,1 или 20,2 милиарда лева. Такава е последната картина. А иначе България се бори не само за това да получи повече пари, ако трябва да бъдем честни, ако това е първото, което казваме на всеки преговор, това прави лошо впечатление. Борим се за по-прости и по-ясни правила, борим се самите механизми да бъдат по-гъвкави, за да могат да отразяват всички национални нужди. Примерно преди една година аз лично стоявах да се запази възможността държави като България да могат да продължат да инвестират в базисна инфраструктура, което е изключително важно за нас, пътна, железопътна, екологична инфраструктура. Очаквам към края на тази година да са вече в финална фаза новите регламенти и да имаме пълна яснота какъв е обема средства, с които България ще разполага за следващия програмен период, но към момента цифрите са такива, както ви ги казах. Имаш един въпрос, свързан с милиарда и половина. Това е сложна тема. В момента се случва следното. Има държави, които срещат тежки бюджетни затруднения и те стигат до там, че за част от тези държави дори е трудно да обслужват проектите, които имат. Има няколко такива държави, примерно 4, 5 или 6 в Европа. Естествено е за Европейската комисия това, което се случва в съответните държави, освен бюджетните кризи и тая неспособност да се обслужват проектите като оборотни пари и като съфинансиране, не буди тревога. И средата на миналата година тръгна една инициатива, където на тези страни се намаляваше до критичния минимум 5% националното съфинансиране, за да могат да бъдат по-облегчени, когато изпълняват проектите си. Сега България никога не е възразявала срещу една подобна инициатива. Т.е. ако някой има нужда, на него трябва да му се помогне. Ние не сме против това. Големият принципен проблем, чисто политически, който виждаме и който аз лично виждам в една подобна инициатива и други инициативи, които я последваха, е, че те съдържат един принципен дефект. Те не предполагат стимули за тези, които полагат усилия, примерно да са финансово стабилни, защото една финансово стабилна държава, предвид бюджетните ограничения, които налага, и тя има трудности, които понякога са не по-малки от тези, които предполага една държава, която е влязла примерно в по-тежък бюджетен дефицит. И принципната ни позиция е, че освен да има помощ за тези, които имат проблем, трябва да има и вид стимул за тези, които се справят. Защото само с подпомагащи мерки, нали, нямаме пълния спектър от политики, от който имаме нужда. Водени са много разговори в различни формати, от неформални срещи на министрите до съвет, където съм изразявал или колегите също са изразявали една подобна позиция. Има различни варианти да се създаде подобна стимулираща политика. Единият е на държави като България, които изпълняват всички параметри, да им се позволи, когато преценят, че имат нужда, на база тяхно национално решение, също да могат да намалят съфинансирането по даден оперативна програма или по даден проект, или от даден европейски фонд. Има възможност да... Преценяват и сами намаляват. Извинете, че ви прекъсвам. Да, в определени рамки. Също, което се случи с държавите с тежки бюджетни затруднения. Даването на допълнителни средства също е една такава конкретна възможност.
Спорът или дебатът по-скоро продължава, когато осъждаме проекта за регламенти за следващия програмен период. Където път, за да бъде по-интересен разговора, който водим, е предвидена директно възможността, ако една държава мине 3% дефицит, веднага да се спира цялото европейско финансиране, което е обект на ужесточени спорове в всички формати. Спорно предложение, България по-скоро се солидаризира с него, защото считаме, че кохезионната политика, освен всички останали цели, които следва, би трябвало да допринася и за финансовата стабилност. Това, което мен ме притеснява в проекта за нови регламенти, че успоредно с това правило остава възможността страни, които изпаднат в бюджетни затруднения, да има право да се намалят съфинансирането. Тоест имаме същия проблем, имаме наказателна мярка, имаме помощ за тези, които са в тежка ситуация и имаме сравнително малко стимули за тези, които се справят. Това е принципният разговор, това е принципният дебат. Стана дума за нови регламенти. На 26 февруари тази година беше прият новия закон за обществените поръчки. Влезе в сила. Влезе в сила, да. Влезе в сила, благодаря. Дали всички текстове, които вие предлагахте, бяха прияти? В какво точно се изразяват промените и какъв очаква да бъде ефект от тях? Това не съм убеден, че следващите 15 минути ще са достатъчни. Аз съм технически и политически емоционално натоварен, доколкото специално за тази промяна на закона бях водеща фигура. Голямата промяна е свързана с централизиране на контрола. Става дума за предварителен контрол на всички проекти с европейско финансиране над определени правила, което трябва да доведе до по-бърз и по-качествен предварителен контрол. Има редица промени, които намаляват бюрократичния товар и правят системата по-гъвкава. Сега не си спомням точния обем на текстовете, които станаха повод за дебати в Народното събрание, но мисля, че 98 или 99% от това, което бях предложил заедно с работната група, която разработваше промените, бяха приети. Мисля, че има една малка разлика в така наречения колегендум или решение за промяна, където Народното събрание ограничи параметрите му и финалният вариант на така нареченото вътрешно или инхаус възлагане се различава от този, който беше предложен. Всички останали текстове, мисля, че бяха в вида, който са предложени. Със сигурност промените, които бяха предложени, които бяха приети, ще допринесат контрола да бъде по-бърз и по-качествен, а текстовете да бъдат по-лесни и по-интуитивни за следване от тези, които кандидатстват и от тези, които възлагат. Добре, вече наближаваме края на интервюто. Един въпрос, който е изключително важен за нас. Първо да ни кажете приоритетите за вас за новата 2011 година и по-специално интересува по какви критерии ние можем да съдиме, че вие сте си свършили работата добре, т.е. на края на 2011 да кажем, да, ето господин Дончев обеща и изпълни. В смисъл, какво трябва да следим от тук нататък? Предвид така комплексните ангажименти, които имам, със сигурност усилията ви няма как да се изчерпят, като следите месечната справка за платените и за договорените средства, макар че е хубаво да правите и това, публикува се на YouFunds. Имаме много задачи. Хайде започвам с по-малките неща. Трябва да приключим и да затворим всички проекти от предишния програмен период, от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство и Норвежката. Тази година искам да стартират реално, физически, първите проекти, които са финансирани от следващия програмен период, който договорихме и споразумението, за който за 126,6 милиона евро беше подписано миналата година. Искам да има реален физически старт на тези проекти. Тази година трябва да са открити всички, или почти всички, но вярвам, че всички областни информационни центрове, които правим в страната. 27 на брой правени с партньорство с българските общини в 28-те областни центъра. Една много необходима, съжаление, много закъснява инициатива. Това трябваше да се случи още в началото на програмния период. И е изключително важно да се помага, да се дава безплатна информация на всички без значение селскостопански производители, фирми, училища, неправителствени организации, местни власти. Къде, как биха могли да превърнат нуждата или идеята, която имат в проекта.
Наистина съжалявам, че България не беше създала мобилизацията. Това да се случи в началото на програмния период, убеден съм, че резултати щяха да бъдат, които коментираме към момента, щяха да бъдат по-добри. Очаквам, сведено да обележа, че това не зависи на 100% от мен, към края на годината да сме финализирали преговорите за следващия програмен период като обем пари, което е по-малкото предизвикателство и като проекта за нови документи, т.е. за нови регламенти. Това, което зависи от нас, това, което зависи от мен, го правим в пълна степен, но това не е процес, който ние дирижираме. Това се движи от европейските институции. Ние имаме правото и задължението пълноценно да участваме в него. До средата на лятото, хайде да кажем края на месец юли, би трябвало да сме готови с финалния или почти финалния вариант на НПР или както е известно България 2020. Това е стратегическия документ, който ще бъде конституция по отношение на всички останали опити, свързани с планирането и на регионално и на секторно ниво. Трябва да е стартирал физически процес по разработване на договора за партньорски инвестиции и 7-те оперативни програми. Един процес, който трябва да приключи в средата на 2013 година, но той трябва да е започнал да има физически реален прогрес, работни групи, продукция в рамките на 2012 година. Имаме редица инициативи, които ще ме трудно да коментирам в детайли по надграждането на информационната система ИСУН, след публичния модул, след модула за електронно кандидатстване и електронно отчитане. Има куп други важни неща, които трябва да направим там. Останалите задачи са свързани с реалния физически финансов напредък по всички финансови инструменти, които имахме възможност да вече да коментираме. И още нещо, което няма как да се вмести изцяло в 2012 година, вероятно самата парламентарна процедура ще е през 2013 година, но към края на 2012 разчитам да сме в още линия готови с закона за управление на средствата от Европейския съюз. Имаме намерението процесите в следващия програмен период, за да бъдат устойчиви, да бъдат регулирани с закон. Той се подготвя в момента. Два въпроса, които са много леки. Единият е мой, много ми харесва този въпрос, другия е на колегата. В едно свое участие в някои от медиите, не мога да намеря точно в коя в момента, вие казвате, че разстоянието до морето ще може да се изминава за 3 часа и половина със средна скорост 160 км. Въпросът ми е за колко време стигнахте тази година до морето, ако сте миналата им правите 11-та година, ако сте излизали в отпуска, и за колко планирате да стигнете през 2012-та, 13-та, 15-та година? Тази година пътувах за кратко до Черноморското крайбрежие, в интерес на истината не с влака, с автомобил. Карах глас, наистина не си спомням за колко време не сте го бявали. Не. За превишена скорост. Не съм го бявали, аз карам стегнато, но разумно. Не си спомням за колко часа пристигнах. Сега въпросът с ЖП връзката София-Бургас е изключително интересен, защото знаете, че там се изпълняват проекти, финансирани от оперативната програма транспорт. Признавам си, не знам точно към момента осреднено колко излиза пътуването с влак от Бургас до София. Няколко години не съм правил подобно упражнение. Но след рехабилитацията на цялото ЖП трасе, то е разделено на два участъка, като даже един участък ще се специално от ЖП линията София-Пловдив, първата част, един малък участък ще бъде оставен за следващия програмен период. Проектната скорост, която може да бъде достигната, ако не лъжа паметта, е 160 км в час по трасето. Това е ако се използва нормален подвижен състав, ако се използват специални влакове, които са с накланещи се кошове, може да стига до 200 км в час. Трасето го позволява. Тоест към 2012 и към 2013 година от София до Бургас ще се стига за същото време, което се е стигало до момента. Надявам се 2015 година ситуацията да бъде по-различна. Нещо повече, за да се постигне такива проектни скорости, освен трасе, което, както знаете, в момента се рехабилитира и по-скоро в момента се изгражда ново трасе, е необходимо качествено нов подвижен състав. За ваша информация, дори и така влезете в центъра на общественото внимание мотриси, които България закупи
при няколко години не могат да достигат такива проектни скорости. Тук е необходим нов подвижен състав. Заедно с колегата Московски през последната година водихме преговори с Европейската комисия и имаме уверението от тяхна страна, че България ще може да предвиди в следващата оперативна програма транспорт средства за подвижен състав, т.е. влакове, които могат да постигат проектните скорости, които споменах преди малко. Т.е. конкретният отговор е, надявам се, споменатото време, примерно 3-4 часа като време за движение между София и Бургас, да може да бъде постигнато към 2015 година. Съжаление се боя, че към момента необходимото време е два пъти повече. Добре, толкова се задава. Да приключим с тези два въпроса съвсем накратко. Първият въпрос, знам, че сте лично ангажиран с тунела под Шипка. Там ще има ли някакво развитие в близко време? Може ли да се ангажирате с нещо още по този тунел под Шипка? Защото той е много стар проект, той е като години, почти като тунела под Ламанша. Не знам колко е стар тунела под Ламанша, че тунела под връх Шипка е на 100 и няколко години като политическо решение, като идея. И втория въпрос е за Дунав мост 2. Ще бъде ли наистина завършен до края на 2012 година? Тя е започнала с тунела. Това е коридор номер 9. Изключително важен част от трансевропейските транспортни коридори. Има изключително голямо значение за международния трафик. Изключително голямо значение обаче има и за регионалния, и за вътрешно-националния българския трафик. Най-малкото, защото след концентрацията на такива големи инвестиции в транспортната инфраструктура на юг, севера остава небалансиран, така в някаква степен в една неравноправна ситуация. Освен най-необходимата, най-значима инвестиция като Хемус, автомагистралата, която трябва да бъде направена, трябва да се инвестира достатъчно и в, наричаме го, напречни връзки, т.е. които свързват север и юг. Това, което е международен транспортен коридор, точно коридор номер 9, прохода Шипка. За да се изгради една подобна инвестиция, преди това трябва да бъде направена една друга тунела, казвам, защото познавам терена детайлно, смисъл, имал съм възможност да се разхождам там. Тунела, както е проектиран към момента, се намира в Балкана, не се намира на трасето на настоящия проход. Първо трябва да бъде направен довеждащия път до там, който се явява и обход на Габрово, което е доста тежко като инфраструктурно предизвикателство. В самия довеждащ път, който води до забоя на тунела, мисля, че има не по-малко 4 или 5 тунели и полутунели, един от които е с дължина 600 метра. Плановете ни са довеждащия път да стартира изграждането му през този програмен период. Това, което имам като уверение, включително от преди седмица, от колегите от Агенция Пътна инфраструктура, че плана, който разчертахме миналата година, т.е. разрешително за строеж и възлагане в рамките на 2012 година, ще бъде спазен. От тук нататък има две възможности. При наличие на достатъчно резерви в оперативната програма транспорт, изграждането на самия тунел да започне още този програмен период. Нещо, което е съмнително, защото от технологична гледна точка, така в някаква степен е предизвикателно, паралелната инвестиция и в довеждащия път, и в тунела. А и не съм убеден, че ще... До 2014 година, извинявайте. То трябва да бъде договорено до края на 2013. Нищо, което не е договорено до края на 2013, не може да се изпълнява след това. Другата, доста по-реалистичната хипотеза, процедира се една апликационна форма към Европейската комисия, която включва и довеждащия път, което е между другото над половината или поне половината от разходите по съоръжението. Апликационната форма включва и довеждащия път, и тунела, но довеждащия път се плаща от този програмен период, самият тунел се плаща от средствата за следващия програмен период. Това е доста по-реалистично, защото освен да сключваме договори, не бива да забравяме, че реалният физически процес изисква доста време, а това е строителство високо в планината. Това за разлика от други съоръжения пътни, които правим, не е строителство по лето и е доста по-скъпо и доста по-временко. Но това е коридор номер 9, приоритет за България, приоритет за Европейската комисия. Според мен основното предизвикателство, което имаме тук в момента, се казва време. Тоест всички неща трябва да случат по-бързо. За мен въпросът дали не съществува. Добре, за Дунав мост 2.
Дунав мост 2 е крайен срок на възможен срок за изпълнение, предвид меморандумите, които имаме с Европейската комисия по програма ИСПА, края на 2012 година. Към момента физическото и финансовото изпълнение на обекта вече вероятно надхвърля 70%, като хубавата новина е, че по-тежката и по-трудната и по-предизвикателната част от строителството е приключила, така че аз очаквам в рамките на 2012 да бъде построено и достроено всичко, което трябва да бъде направено в моста, т.е. да, трябва да е готов до края на 2012. Нямаме друг избор. Нямаме друг избор, освен че на коридор номер 4 трябва да има мост, колкото може по-скоро. Това е крайният срок, който трябва да спазим предвид ангажиментите, които имаме по договора за финансиране. Ако има време, ако не само от вас зависи, аз слушах един много критични бележки от страна на опозицията, лявата опозиция, че този мост сам по себе си е безмислен, защото го няма трасето после от Видин към София и така нататък. Останалата част от инфраструктурата не е изградена. Има ли време за този въпрос? Има възможност да слушам този дебат. Моста сам по себе си е важна инвестиция, със сигурност не е достатъчна. Категорично, аз мисля, че няма политически разногласия, дали са необходими инвестиции по коридор номер 4. Безспорно са. Редно обаче да обележим няколко неща, което по никакъв начин не поставя под съмнение това, което ви казах преди малко. Каква е стойността на тези инвестиции? Вероятно знаете, че специално в ЖП частта, т.е. по коридор 4 София Видин, стойността, индикативната стойност е над 2 милиарда, може би 2,5 милиарда. Това е повече, отколкото вероятно всички средства, които бихме получили за инвестиции в ЖП инфраструктура. И очевидно е, че няма как отведнъж да бъде направен такъв разход. Това е като първи проблем, или хайде по-скоро да говорим за предизвикателство. Вторият проблем е свързан с нивата на трафик. За да може да бъде одобрен един проект за финансиране, ние трябва да докажем неговата икономическа ефективност. Тоест, стойността на средствата, които даваме, трябва да е съотнесена, има си формула, си коефициенти към трафика, който имаме по съответното трасе. За особено скъпи инвестиции, трафика, който имаме към момента, се оказва недостатъчен. Примерно, от моя гледна точка, трудно би се остойностил магистрален габарит в посока София-Видин и всички изисквания на магистрално съоръжение. Стойността би била такава, че параметрите на трафик, които има по трасето, никога не биха позволили да се финансира едно подобно съоръжение. Считам, че чрез търсене на икономия в железопътния проект, тази стойност е ужасно голяма, няма как просто да я платим. Чрез търсене на възможности, вече сме направили заявка в тази посока, допълнителния инструмент финансов на европейско ниво, Connecting Europe Facility или Свързана Европа, поне части от това трасе да бъдат финансирани от този инструмент и поетапни инвестиции в пътното трасе, четирилентов път, обходни пътища на големите градове, специално Враца и Монтана. Ще направим така, че освен мост да имаме и нормално трасе по този международен транспортен коридор. Тоест, той освен физическа връзка ще бъде и финансов мост, казано образно. Има и... Истината е, че когато се направи една инвестиция, особено когато говорим за коридор, тя осмисля и даже в някаква степен задължава да се правят последващи инвестиции по това трасе. Сега от позицията на Европейската комисия в момента даже правят една специална карта, в която помоли да ми изпратят копия, да следят къде са така наречените bottlenecks или стеснения по трасето. Имаме коридори, те не държат всеки коридор да е обязателно магистрала, но шосе с достатъчно добра пропускливост. И там, където има участъци, където средната скорост пада много, там се образува bottleneck, образува се стесняване. И по всяка вероятност, фокус на общи усилия, включително чрез използването на този специален инструмент Connecting Europe Facility, е точно разширяване на тесните места. Това означава участъците, където скоростта е забавена. Не означава винаги при всички случаи магистрала. Нали може да въпросите, които ни останаха, защото ни останаха, да ви зададем писмен вид? Мисля, че няма да бъде проблем. Добре. Ще трябва да реагираме бързо. Да. Благодарим, че ви е интересно за мен. Благодаря.